финал на творческия сезон за вашата школа и сега даже с концерта ще видим част от танците, с които се явявате на състезанията. Точно да ни разкажеш, доволен ли си? Ами да, доволни сме, естествено, има какво да се желая още от нас и от състезателите ни, но това с течение на времето ще го изчистиме. Завършваме, така да се каже, първия полусезон на нашите, на нашите танцори, на нашите състезатели с един концерт и с него така ще покажем нашите таланти в спортните танци. Като цяло, доволни сме от всичко постигнато на децата, което направиха през сезона. На международното състезание в Пловдив и на държавното първенство Лазар Илчев и Ивайла Кочешева завоеваха бронзовите медали, което е успех за децата. И така, очакваме с нетърпение вече лятото, малко почивка и след това почваме усърдно отново подготовка и за нашия турнир, който е вече традиционен ноември месец и всички останали през останалия част от годината. И виждаме нови попълнения, много малки деца, които танцуват. Това са деца, които набирате и от детските градини. Продължавате да работите с децата на тази възраст. Работиме в доста детски градини, работиме в три училища по проекти в самите училища. И да, имаме нови попълнения, което е радостно за нас. Има много така надежни двойчици, които през останалата част на годината и през следващата очакваме доста от тях. Тони, какво е най-важното, когато откриваш талант? Идват при вас много деца, някои определено сами се отказват, виждат, че не е за тях, но какво ви прави впечатление? Всяко едно дете е талантливо само по себе си. Не можем да кажем, че няма талантливи деца. Ритмични са, музикални са, лъчезарни са, трудолюбиви са и сами по себе си показват това, което искат да постигнат. И кое е най-важното за един треньор, за да може да създаде една танцова двойка, тя да бъде успешна? Постоянството. Постоянството. Търпеливи трябва да сме с децата, естествено. И най-вече да сме приятели с тях, защото като сме приятели, всичко се постига. Бавно. Трудно, но се постига. Но постоянство. Да, това е най-важното. Нещата не се случват от тъй така. Просто трябва малко време и търпение за всичко. Какво можем да кажем за тези, които се интересуват, искат да се запишат в клуба по спортни танци? Лятото сега е време за почивка. Лятото е време за лека почивка. От септември месец тук в читалище Искра могат да ни намерят. От 1 септември започваме записването на новите групи. Добре дошли сте всички. Малки, големи, имаме даже и група за зрели, да кажем. Над 20, 30, 40, 50. Нали? Това е за любители. Просто идват да си разпуснат от тежкото ежедневие. И се забавляват хората. Така че приемаме всяка възрастова група при нас. На колко сте години вие? Най-малките, вие сте най-малките танцьори. На колко сте години, дечица? На 5,5. Аз съм на 6. Как се казвате? Васил. Алиса. А от кога танцувате? От кога сте заедно? Аз не знам от кога танцувам. А имате ли вече първи състезания? Не. Имате ли участие в състезание? Да. Как се представихте? Добре. Има ли медали? Да. На кое място там? Не помниш. Това са ни най-малките надежди, Васко и Але. Те танцуват вече близо от една година, но са много с голям потенциал. Така че очаквайте бъдещи успехи за тях двамата. Представете се и вие сега. Аз съм Димитър Вайдоглиев. Аз съм Ванина Гънева. И също сте част от КРН. Колко време? Колко време сте заедно? Еми, заедно сме някъде. Не знам от колко време сте заедно, обаче много хубаво танцувате. Един месец. От един месец, от по-отдавна се занимавате с спортни танци, нали така? Да. Какво ви дават спортните танци?
Интересно ви е, със сигурност, щом сте тука. Да. А защо спортни танци? Еми, защото... Защото ми харесва и... Някаква магия е танца, нали? Да. Така завладявате и не може да те пусне. Uh-huh. А ти? Лично? Просто ми прави удоволствие да танцувам. Ивайла Кочешева и Лазар Илучев, които са по-опитни състезатели и от доста повече време са на паркета заедно като танцева двойка. Как сте? Доволни ли сте от финала на сезона, на полусезона? Да. Как ще оцените вашето представяне като двойка? Ами може, може по-добре. Имате време, нали? Ще наваксате на есен. Разкажете ми повече за тази година, за тази емоция в клуба, за новите танци. Ами, много състезания. Успех. И успех. Вие сте едни от най- така, вече, може да се каже, опитните. Виждаме много млади състезатели, повечето от които са малки. Много, много малки, да. Какво е важно, за да трупаш успехи? Еми много тренировки. И желания. А при вас колко години вече се? 10. 10. Няма отказване обаче. Еми да. Добре, какво искате да постигнете за себе си? Как се виждате, примерно, след още 10? Не знам, не мога да отговоря. Или поне след 5? Ами, може би още заедно двойка. Продължаваме още успехи, състезания. Да. Няколко мили думи за вашите треньори. Е, те са най-добрите треньори. За вас са от детската още, нали? Да. Какво може да им пожелаем? Еми здраве и щастие и любов. И те да бъдат също така постоянни с вас. За да може да пораствате и на години, на успехи и да трупате медали в състезанията. Да. Това с колачето, какво се сам е? Това е тук, Ваника. И другата е Ваника. И аз трета позиция, момичета, да не си вижда разчекнато. Момчетата шеста. Ще скачаме ли? Едно, две, три. Yeah!